Българка заради обвинения в криптоизмами в Съединените щати. Тя може да получи 20 години затвор там. Загадката е разкрита. Картината за милиони на Джаксън Полък е била в колекцията на Чаушеско на гърба и посвещени от автора на една от най-големите холивудски звезди от миналия век. Кабинетът с нови мерки срещу високите цени. Когато, примерно, разликата на цените при производителя и съответно при продавача е повече от 25% брутна цена или 10% нетна цена, те ще трябва да известяват преди това КЗП и КЗК. Живот под охрана след фаталния бой в Казанлък. Конфликтът между фамилиите продължава. Те просто като са бабаите и са гордеят, че са много калабала. Много народ и те са гордеят. Когато гледат по пътищата, хващат, убиват, колят. Камион на чистотата удари 5 коли в столичния квартал Владая. Добър вечер с централните новини на Нова. Здравейте. Българка, сочена за съучастник на криптокралицата Ружа Игнатова в пирамидата OneCoin, е екстрадирана в Съединените щати. Решението е на Софийския апелативен съд, а от два дни Ирина Дилкинска е вече зад океана. Там тя ще бъде съдена за измама и за пране на пари, а Ружа Игнатова е сред 10-те най-издирвани лица в света от Федералното бюро за разследване. Защо за екстрадицията се разбра едва днес? Нашият колега Стоян Нешев събира пъзела на тази история. Включваме го сега. Стояне! Добър вечер. Делото за екстрадицията на Ирина Дилкинска е продължило почти 2 години в българския съд, но до сега нито прокуратурата, нито защитата на българката не са съобщавали за него. Ирина Дилкинска ще бъде съдена в Съединените щати за пране на пари и за измама. Пред Нова говори адвокатът ти, който разказа, че Дилкинска е започнала в OneCoin работа по обява в сайт. Тя и Ружа Игнатова са се познали, но двете само са се познавали, са работили заедно. Самата Ружа Игнатова знаем, че е в неизвестност от 2017 година, за когато се знае, че тя е пътувала от София до Атина. Българката Ирина Дилкинска е била предадена на американските власти преди 2 дни. Заради обвиненията, които са й повдигнати там, тя може да получи присъда от 20 години затвор. Нейната екстрадиция е разрешена от българския съд. Делото е продължило почти 2 години. Това е съучастник в евентуално престъпна дейност на така известната криптокралица Ружа Игнатова. Пред Нова адвокатът на екстрадираната българка обяви, че Дилкинска никога не е пребивавала в Съединените щати. Познавала ли Ружа Игнатова, работила ли е за нея? Ами вижте какво, познавали са се, работили са заедно, били са в така наречения екип. Тя е била правен сътрудник на Ружа Игнатова. Техните взаимоотношения са се развивали на плоскостта на договори. Всъщност тя е започнала работа в OneCoin по обява в Jobs.bg. Според обвиненията, Дилкинска е помогнала за създаването на фиктивни фирми, за изпиране на пари и за запазване на имуществото на Ружа Игнатова. От територията на САЩ са изпращани съобщения чрез телевизия и радио за това, че ако се инвестира в криптовалутата OneCoin, ще се постигне доста голяма доходност. От прокуратурата посочиха, че у нас срещу Дилкинска не се водят разследвания. Според адвоката и обаче има досъдебно производство за дейността на OneCoin в България и в него клиентката му присъства. Тя няма неприключили наказателни производства на територията на Република България, защото това би било основание да откажем предаването на лицето. Защитата на екстрадираната българка твърди, че в основата на обвиненията срещу нея стоят лъжепоказания. Започва един широкомащабен процес прямо нея. Държа да отбележа, че клетвените декларации, на база на които е екстрадирана, са направени с информация, която е подадена от брата на Ружа Игнатова, именно Константин Игнатов, който сключи споразумение там с прокуратурата срещу даване на показания. Установи се обаче през 2021 година, че той е извършила на много сериозно лъжесвидетелстване.
Пирамидата OneCoin започна дейността си през 2014 година и предлагаше измамна криптовалута, в която жертвите инвестираха над 4 милиарда долара. Ако Ирина Дилкинска бъде осъдена в Съединените щати, има възможност тя да излежи присъдата си в България. Информация на Стоян Нешев. Благодарим за това. Румънският комунистически лидер Николай Чаушеско, актрисата Лоран Бакол, таен дипломат и послание за рожден ден. Това са само част от мистериозните детайли около откритата в България картина на американския художник Джаксън Полък. Ексклузивно пред Нова говори майката на мъжа, държал картината последно. Виждате, нека да покажем в момента как изглежда картината, какъв е нейният път, какви са експертизи. Те, които са нужни, за да се докаже нейната автентичност. Питаме сега Иван Кънчев. Иване? Добър вечер. Първо поглед към така очакваната картина. Виждате, основата е в златен цвят. Абстрактните форми са в черно, червено, бяло и зелено. Очевидно, периодът, в който тя е рисувана, е когато авторът буквално е разпръсквал с четка боите върху платното. Иначе, само пред камерата на Нова говорят близките на мъжа, който последно е държал картината преди да бъде иззета от Гедебоб. Те заявиха, че той вече не се намира на територията на страната и нямат връзка с него, тъй като често сменял телефонните си номера, а по темата работихме заедно с колегата Елица Хачиколева. Вижте. Без никой да я е виждал, мистериозната картина на Джаксън Полък се превърна в една от най-известните у нас. Оказва се, пътят на платното е преминал от ателието на абстрактния експресионист в Съединените американски щати до колекцията на румънския диктатор Николай Чаушеско. Не е ясно как обаче се озовава в България. Майката на мъжа, който последно я е притежавал, застана пред Нова. Но не е в България сега в момент. Не му знам телефона, той не ми остави телефон, той ми се обажда от различни телефони. Аз съм бизнесите на моите синове, не се бъркам. Нито един не знам, че аз това съм вас, Милено, един и други. Не питам се да не ме лъжат. Нали така е най-добре? Защото истината никой няма да ми я каже. На гърба на картината разследващите откриват различни надписи, дори и този. Посветено на моята много талантлива и скъпа приятелка Лоран Бакъл. Честит рожден ден, 16 септември 1949 година, следва подпис. Обикновено платната, които са на по 100, 150-200 години, изглеждат по този начин. За да се докаже по безспорен начин, че става въпрос за оригинал, а не за фалшификат, ще трябват още време, поне 10 000 лева и друг оригинал на Полък, разказва ни реставраторът Емил Чушев. Нямаме база, на която да сравняваме, защото едно такова изследване е на базата на сравнение. Тоест трябва да има друга негова картина до тази, която сме съхранявали сега, за да може да се направи анализа ли? Би могло да се помисли в тази насока, но не виждам как ще стане. А картините на американския художник са едни от най-фалшифицираните. Първоначалните химически анализи показали, че боите на конкретното платно отговаряли на тези, които използвал Полък. И все пак за специалистите това не е достатъчно. Едно заключение, което е да кажем 99% за и 1% не, какво означава? Че е много трудно да се докаже. Не е ясно дали картината е била подготвена да остане в България или да намери новия си собственик в чужбина. За новините на Нова, Иван Кънчев. И още от деня нови мерки в борбата с високите цени. До дни се очаква да заработи сайтът за сравнение на цените в търговските вериги. В същото време Земеделското министерство въвежда своеобразен Big Brother за проследяване на качеството на продуктите. Как държавата ще се бори с нелоялните търговски практики? Михайла Карабелева ще ни каже сега. Здравей, Михайла. Здравейте. След продължителни преговори, служебният кабинет и търговските вериги си стиснаха ръцете. Така, от следващата седмица всеки потребител ще може онлайн да следи цените на почти 50 храни в различни магазини. Наред с това, властта отчита спад в цените на някои хранителни продукти, като краставиците, например, които само преди няколко седмици достигнаха рекордните 7 лева. От стоковите борси и тържищата наблюдават спад в цените на по-голямата част от зеленчуците, но и задържане на цената на основните хранителни продукти. Ето и подробностите. Падащи цени, но и по-малко търсене. Това е равносметката на Златка Йорданова, която от години работи на пазара във Варна. Има спад на краставици, на всички зеленчуци. Спират се, купуват се, но по-евтини неща. По-скъпите зеленчуци просто ги избягват.
Положителна тенденция отчитат и при част от основните хранителни продукти. Данните сочат, че галопиращото покачване на цените за сега остава в историята. Значи, при основните хранителни продукти имаме задържане на цените. Буквално са олиото е на цената от миналата година. Като цяло в зеленчуците имаме в момента спад. При основните хранителни продукти аз не очаквам някакви значителни спада, по-скоро очаквано задържане. За повече продукти на по-ниски цени ще се бори и служебната власт, след като стигна до консенсус с големите търговски вериги. Така от края на седмицата се очаква да заработи сайт, в който да се следят цените на основни храни. Те са склонни да публикуват своите цени на информационната платформа, която правителството изготви. Ще се публикуват цените на определени продукти. Те са около 50. Като нашето искане е там веригите да публикуват своите най-ниски цени. Не тези, които са на промоция, а най-ниските на дадения продукт в тяхната мрежа. Предвиждат се и санкции. Ако някой е подал към информационния портал една цена, в неговите вериги е друга, се предвиждат и санкции за това, защото е некоректно и нелоялно търговско поведение. И още, в борбата с нелоялните търговски практики, държавата ще включи специален регистър за следене на пътя на продуктите. Ако, примерно, доставната цена на краставицата, примерно, е 3,20 и брутната ви печалба, начислена с всички разходи вътре, ако е повече от 20-25% бруто, то значи представлява риск по отношение на някакъв тип практики, които водят до повишаване на цените. Тогава вие предварително ще трябва да си предоставите дадените договори ценосъобразуване в КЗП и КЗК. А до дни трябва да станат ясни резултатите от внезапните проверки на Комисията за защита на конкуренцията в офиси на търговски вериги, след като регулатора се самосезира заради съмнения за картелни споразумения. За новините на Нова, Михайла Карабельова. А на прага на предсрочните парламентарни избори служебният премиер Гълъб Донев и вице-президентът Илияна Йотова с критики към политиците. След словесните атаки към кабинета Донев заради финансовото състояние на държавата, сега в обратната посока беше поставен въпросът защо партиите не успяват да излъчат редовно правителство и оставят на заден план важните за обществото въпроси. Министър-председателят Гълъб Донев обяви, че служебната власт е готова с организацията на предсрочния парламентарен вот, но отправи критики към партиите. Налага ни се ежедневно да поправяме изкривени интерпретации за решенията на служебното правителство. 12 дни преди 2 април ние можем да заявим ясно пред обществото, че сме готови за изборите. Готови ли са обаче участниците в изборите за отговорните дни, които предстоят след 2 април? Волно или неволно ни въвличат в предизборната игра, за съжаление, често с небивалици и лъжи. Донев постави и въпрос, готови ли са политиците да излъчат редовен кабинет в рамките на 49-я парламент? Държавата се управлява от служебно правителство заради неспособността на 48-то Народно събрание да създаде редовна власт. Очакванията на всички ни са политическите сметки да включват и мисъл за след изборните дни. Според вице-президента Илияна Йотова, предизборната кампания върви вяло. Вместо за бъдещо правителство, за възможности да се намерят пресечни точки между различните политически формации, било то в център, в ляво, в дясно, отново продължиха персоналните конфликти, квалификации, обиди. По думите на Йотова, политиците не са дали отговори за решаване на кризисни въпроси от значение за обществото. Как да се справим с цените, как да се справим с инфлацията, каква ще бъде съдбата на българския бизнес, какъв тип икономика ще имаме в следващите години. Нищо такова не чувам. За новините на Нова, Ивелина Николова. Докладът на Държавния департамент на Съединените щати констатира проблеми, които могат да се решат чрез законодателни промени. За това обаче трябва работещ парламент. Това каза правосъдният министър Крум Зарков два дни след като от Вашингтон оповестиха годишния доклад за състоянието на човешките права по света. Водещи юристи у нас изтъкват сериозен проблем пред народните избранници. Приемат се популистски поправки в много нормативни актове.
Липса на присъди за висши чиновници, уличени в корупция, участие на длъжностни лица в нерегламентирани практики са само част от констатациите в доклада на Държавния департамент на САЩ. Не случайно ние сме предложили толкова закони и толкова промени, и това е една от темите на публичния и политически дебат толкова време. Така че Държавният департамент на САЩ в случая не казва нещо, което ние самите не знаем, не говорим, не обсъждаме. За да имат ефект решенията, нужен е работещ парламент. Скоро ще имаме парламент. Надяваме се той да приеме вече необходимите закони. Точка първа, тяхното прилагане е точка втора. Каквито и закони да бъдат приети, обаче, те не трябва да бъдат допълвани и променени твърде често. За 6 месеца последният парламент са внесени 199 законопроекта. Никой не е очаквал те да бъдат приети, по-скоро това вече придобива някакъв лек предизборен оттенък. Законите у нас най-често се променят под натиска на обществения скандал, без да се мисли за бъдещите последици, категорични са експертите. Утежняването на наказателната репресия не води до нищо друго, освен до ужесточаване на престъпността. И решението. Експертен анализ и становище, около което политическите сили да се обединят преди да започне обсъждането на поредната промяна. Основното, което целят политиците, е да се харесат на своя електорат, а не да се провиди наистина възможност за ефективно решаване на този проблем. За 18 години живот действащият НПК е изменен и допълван 58 пъти, сочат данните на експертите. Сега за финансите на държавата. Седмица след като Министерството на финансите заговори за лошото финансово състояние на държавата, от Националната агенция за приходите се похвалиха с отлични постъпления в държавната хазна. От началото на годината до 17 март постъпленията са 6,4 милиарда лева. От нашият колега Добромир Никол ще разберем за какво ще стигнат тези пари. Добромире! Добър вечер. Ето ги числата. 13% повече приходи спрямо същия период за миналата година, или 752 милиона лева. 742 милиона лева са данъка за физическите лица, който е внесен от началото на годината. 57 милиона е корпоративният данък, който са внесли фирмите. А 2,6 милиарда е с данъка добавена стойност, който е внесен. Националната агенция за приходите, за да събере още пари, насочва погледите си към Дубай. След среща с премиера Гълъб Донев, от Националната агенция за приходите се похвалиха с резултата от събирането на данъци и успокоиха, че ще има пари за социалните плащания. Рекордно постигнати резултати в общата приходна част. Това мисля, че е важно да се каже, за да знаят хората са спокойни. Тоест осигуряваме парите за пенсии, за здравеопазване, всичко се осигурява тази страна. Михайлов подчерта, че добрите резултати не са само заради приходите от по-високата инфлация. Това се дължи преди всичко на огромната събираемост, която правиме, като добре. Разбира се, инфлацията има своите неща, а същевременно обаче да не забравяме, че имаме и голям проблем с населението. Ние имаме демографски срив, никой не говори за това, така че трябва да се взимат комплексно нещата. А за да продължи хазната да се пълни с добро темпо, НАП насочва погледа си към собствениците на имоти зад граница. По-специално към Дубай. Все още не се говори за имена с имоти там, но изключение нямало да има за 23-мата българи, които ще са обект на проверка. Първо ще проверим дали има някакво несъответствие спрямо декларираните доходи. Ако има несъответствие, ще пуснем и ревизии. Няма да има чадър на този българин или онзи българин, няма такива неща. Всичките ще бъдат проверени. Миналата година подобна проверка имаше на всички собственици на имоти в Гърция. За ръста на цените, за инфлацията, за мерките на държавата, какво ни очаква през следващите месеци, ще говорим с икономиста Петър Ганев в интервюто в новините след минути. А ще има ли драстично поскъпване на метана, ако се върне старият начин на облагане? От Финансовото министерство предложиха намалената ставка от 9% за природния газ да отпадне след 1 юли. Какво означава това за нас потребителите, мнението на експертите в следващия репортаж? По-скъпи горива и спад на потреблението. Това очакват собственици на бензиностанции, ако ставката на природния газ се вдигне от 9 на 20%. Пропан-бутана е социално гориво. Даже някои му викат горивото на бедните. Но от друга страна, то е най-екологичното гориво, защото при изгарянето му се отделя само водна пара и би трябвало да бъде стимулирано.
От Българската петролна и газова асоциация обясняват, че ако предложението на финансовото министерство бъде одобрено, движението на цените ще е с около 20-30 стотинки нагоре. Да се премахне нулевата ставка на втечнение нефтен газ, намалената ставка за ДДС за метана и за втечнение нефтен газ, а практически това означава следното: 24 стотинки увеличение на цената на пропан-бутана и около 35 стотинки, 3-35 стотинки на метана на килограм. Ако нещата се запазят в тези рамки, които бяха преди да отпадне нулеви акциз, така, това означава между 100 и 110 милиона годишно в хазната. При бензина и дизела няма причина за рязък скок на цените, смята Бенчев. Припомни обаче, че скоро се очаква да бъде публикуван европейски регламент за търговия с емисии в транспорта и в сградите. Механизма ще бъде подобен на този за въглищните централи, тъй като бензина и дизела са горивата с най-много емисии според изчисленията на Европейската комисия, се очаква те да се отразят директно върху, основно върху тези две горива. Сметката, която ние бяхме направили при около 65 евро, мисля, че беше на тон по отношение на централите, въглищните централи, излиза около 80 до 90 стотинки на литър гориво. Данъчните промени на финансовото министерство ще бъдат предложени на новия парламент. За новините на Нова, Юлия Наева. След 15 години без промяна, правителството увеличи командировъчните пари. При пътуване за един ден без нощувка, дневните да бъдат 20 лева, а не както досега 10. Когато обаче командировката е с преспиване, сумата скача от 20 на 40 лева за ден. При пътуване в чужбина, сумата е различна спрямо от държавата. За повечето европейски страни се предвиждат малко над 50 евро на ден. Парите ще се изчисляват на базата на разработена от финансовото министерство методика. Разходите за командировки у нас не са актуализирани от 2008 година, а тези в чужбина от 2004. Справедливост и наказание иска пострадалата фамилия след масовия бой в Казанлък. Трима мъже продължават да са в критично състояние и с опасност за живота. Сред битите и пострадали има и жени, които разказват пред Нова, че с нищо не са провокирали агресията и днес в село Манолово, откъдето е фамилията, имаше засилено полицейско присъствие. Включваме нашият кореспондент Георги Манев. Георги. Здравейте! Страх, притеснение и търсене на справедливост. Така може да определим поредния ден след масовият бой в Казанлък. Притесненията на пострадалите са, че от първоначално задържаните 11 души в денят на боя, по-голямата част от тях са освободени. В ареста обаче остават трима. При проведена обаче специализирана операция срещу битовата престъпност в село Тъжа, откъдето е агресивният род, са задържани нови 13 души. Хората от съседното село искат справедливост и ефективни наказания. Разказваме повече в следващия репортаж. След масовия бой, Фани е загубила сина си. Мъжът ѝ е с опасност за живота. Самата тя е с счупена ръка и прорезни рани. Всичките моите деца бяха по пода на земята, всичките бяха в кръв. И тези, които нападнаха моите деца, моят мъж нападнаха, те са сега на свобода. Моя мъж се загубил го сега. Какво ще стане? Няма ли да има справедливост? Те на свобода ли ще останат вънка? Искам справедливост заради баща си. Ние какво ще правим без него? Жена да убиват мъже. Какво е той? Просто какво да е той? Тя е жена, с брадва се е рязали, осъкатиха я, детето е починал, мъже всеки момент може да умре. Пред мен е човекът с желязен тръба, удари моя мъж по главата. Не знаят каква е причината за конфликта. Те просто като са бабаити и са гордеят, че са много калабала. Когато гледат по пътищата, хващат, убиват, колят, нападват. Те се фукат как ни бият хората. Си убиха баща ми. Искам те хора да влезат в затвора. Тези, които убиха моето дете, те в момента сега са на свобода. Вънка са! Искаме справедливост! Искаме справедливост! Справедливост искаме! Решението е изселване на агресивната фамилия, споделя кметът на селото. Тези хора, тази рода, таировите, да бъдат преместени от Тъжа. Агресорите пък се чувствали безнаказани, споделят пострадалите. Крадат постоянно, крадат конове. Предстои среща между полиция и кметове, на която да се обсъдят действия за спиране на агресията в района.
Жители на 6-та Сеноградски села протестираха пред сградата на Общинския съвет в града заради концесия за мраморна кариера край село Горнослав. Основното искане на хората е спиране на това инвестиционно намерение, както и да се направи разследване, кой е изпратил становища към РИОСВ, че гражданите нямат нищо против да има кариера там. Основното безпокойство е, че дейността на кариерата ще напука домовете им и ще замърси питейната вода в района. Бъдещият концесионер заяви пред Нова, че са спазени всички законови процедури, получил е одобрението на здравната инспекция и на басейнова дирекция. Срокът на концесията е за 35 години, като годишната такса е 20 000 лева. Здравната новина. През лятото страната ни ще разполага с два хеликоптера за спешна медицинска помощ по въздух. Това обяви служебната власт. Хеликоптерите ще бъдат взети под наем временно, докато пристигнат поръчените от България 6 летателни апарата. Междувременно Здравното министерство публикува изискванията към бъдещите екипажи. Ивомира Пехливанова ще ни каже какви са те. Здравей! Здравейте, кандидатите трябва да са лекари в специалност анестезиология и интензивно лечение или реанимация. Допускат се и специализанти, които да са поне четвърти курс, а също и медици от спешна помощ с опит минимум 5 години. Освен лекари се търсят и медицински сестри с стаж минимум 3 години. Важно условие е и владеенето на английски език. Срокът за подаването на документи е 21 април, а самият курс трае 15 дни. С 20 години стаж в спешното отделение на Пирогов и с над 10 години в спешна помощ. Кристина Манчева е сред първите кандидати да спасяват човешки животи по въздух. Спешната помощ е спешна помощ по въздух и по вода и по земя. Има малки специфични действия, но ние сме подготвени за това нещо. Аз съм бивш спортист, национален състезател по академично гребане. Така че имам готовност, имам и желание за този курс. И сега на екипите на спешна помощ се налага да достигат до пациенти на места, до които автомобил не може. Например, в планината. Адреналин е, напрежение, то е и опасност, защото не е само да стигнем до там, ами трябва и да свалим този пациент, който всъщност е горе, и то по възможно най-благоприятния начин за него. Обучението ще се провежда във ВМА. Прави се и макет на хеликоптер за упражнения. При определени условия има доста сериозно натоварване на физиологичните системи на човека, особено вестибуларен апарат, сърдечно-съдова система, а не на последно място и психологични проблеми. Екипите, преминали обучение, ще бъдат включени в дежурство в две бази – Враждебна и Долна Митрополия. Вероятно ще има около 7-8 човека, които ще дават по 4-5 дежурства на машина. В началото, разбира се, ще се лети само в светлата част на деня. По-нататъка, когато нашите пилоти придобият правата да работят и нощната част, тогава ще минем и на нощни полети с допълнителни реаниматори и сестри на борда. И докато екипите за първа помощ ще са от български медици, то хеликоптерите под наем ще са с пилоти чужденци. Това ще продължи до пристигане на поръчаните от България машини. За съжаление, един хеликоптер ще дойде декември, но другите ще дойдат в рамките на една до две години. До тогава България не може да чака, затова предприемаме тази стъпка да наемем оператор, който е лицензиран за ХЕМС, за да може да имаме услугата ХЕМС още тази година. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова. Камион за буклук помете 5 паркирани коли в Владая тази сутрин. Пострадал е шофьорът на камиона, той е откаран в болница. Още за това в следващия репортаж. Малко след 10 часа тази сутрин на улицата се чува силен шум. То си беше трясък и алармите започнаха да пищат, кучетата да лаят. Ние док веднага се взехме якетата да слезнем да видим за какво става въпрос. Всичко беше по-млято. Шофьорът на камиона слязал да провери повреда в механиката и тогава превозното средство тръгнало само. Шофьора, колегите го викляха да слиза да види, че кофите не дига апарата и камион извърши, тръгна надолу. Колега на шофьора прави опит да спре тръгналия камион, но безуспешно. Исках да се опитвам някак си да спирам камиона, той е широк камион, докато се прехвърлям и той тръгна долу, бързо надолу от баира. Шофьорът прави неуспешен опит да се качи в движение, но получава наранявания. Падна и говоря, че главата нещо в Пирогов ли, къде го закараха, но с линейка бързо. Не, бях в къщи, нашата кола е първата, която е жълтата. Беше първа паркирана, една от потърпевшите съм, заедно с съседите от другите 4 коли, общо 5 коли са. От общината отговориха, че фирмата, която обслужва района, е частна и не носят пряка отговорност.
А месеци преди официалното откриване на летния туристически сезон, хотелиери и ресторантьори вече търсят сезонни работници. Проблемът с наемането на квалифициран персонал ще бъде актуален и тази година, въпреки че заплатите в бранша ще бъдат увеличени. Повече сега ще ни каже Цеца Алексова. Цеца, здравей! Здравейте, близо 1200 са свободните работни места, които са заявени в Бургаското бюро по туризма в сектор туризъм това лято. Менеджери са категорични, че проблемът с наемането на квалифициран персонал е изключително сериозен и се задълбочава въпреки добрите условия, които предоставят на сезонните си работници. Уверяват, че тази година заплатите ще бъдат увеличени с между 10 и 25% спрямо миналото лято. Дали обаче ще има желаещи да се наемат на работа, да видим. Проблемът с наемането на квалифицирани кадри в туризма се задълбочава всяка година. Това е поради абсолютната незаинтересованост на образователната ни система да квалифицира хора. Ние каквото можем правим за себе си, нали, но това все трудно и по-трудно и по-трудно става. За да улеснят бизнеса по морето, от бюрото по труда организираха трудова борса за наемането на сезонни работници в туризма. Почти всички от кандидатите имат изисквания. Каква работа си търси? Ами, принципно, работа, която да е редовна смяна, защото аз живея в едно село, което е наблизко до Бургас, съм зависима от автобусите. Затова и свободните работни места по Южното Черноморие са много. В момента на трудовата борса се заявиха над 1000 работни места в сферата на туризма. Незаети места има при всички позиции, от пиколо до рецепционист. Пиколите, те са горе-долу към 1000 лева. Камериерките са горе-долу от 1100 до 1300, защото дават допълнителни. Това е свързано с допълнителните смени. Заплатата на служител на рецепция варира от 1400 до 1600 лева. Повечето комплекси предлагат бонус – храна, настаняване или транспорт за служителите през сезона. Въпреки всичко, кандидатите имат своя цена за труда си. Работно време, отношение, колектив, фирмата, компанията и така нататък. Заплата около 2000 лева. Това би ме удовлетворило. За да си гарантират обучен персонал, повечето хотели предлагат по-високи заплати спрямо миналата година. Направихме доста голям скок в заплатите, 20-25% увеличение на заплатите. При липса на родни работници, хотелиерите са готови отново да внасят чужда работна ръка. За новините на Нова, Цеца Алексова. От света Емануел Макрон защити спорната пенсионна реформа в специално интервю. Президентът на Франция се появи наживо по държавните телевизионни канали и каза, че няма друг начин, освен пенсионната възраст да бъде вдигната. Тази реформа предизвика масово недоволство във Франция. Какво каза Макрон в обръщението си към французите и може ли това да успокои продължаващите протести? Включваме Петя Желева от Франция. Слушаме те, Петя. Добър вечер. Мисля, че не точно тези думи на Емануел Макрон очакваха французите, който в телевизионно интервю се появи и не само, че защити пенсионната реформа и правителството, а голяма част от французите, около 70% желаят то да бъде свалено, но и каза, че тя трябва да бъде реализирана в най-кратък срок, т.е. до края на тази година. Вдигането на възрастта за пенсиониране не е лукс или удоволствие, категоричен е държавният глава и посочи, че в противен случай просто системата няма да издържи, а съвсем очаквано недоволството в страната продължава и за утре е планирана голяма масова национална стачка в цялата страна. Задава се и нова поредна криза с горивата заради блокирани рафинерии, неработещи рафинерии, въпреки че властта задължи служителите в рафинериите да се върнат на работа, но по данни вече около 13% от бензиностанциите в цялата страна имат проблем с доставките на едно или на друго гориво. Иначе, президент Макрон каза, че няма нищо против французите да протестират, но е против това да упражняват насилие и да демонстрират насилие. Ето още от думите му.
Докато говорим в момента, нали не мислите, че се наслаждавам на тази реформа? Не, не ме радва. А дали не можех да направя като другите президенти преди мен и да замета проблема под килима? Сигурно можех. Ако има едно нещо, за което съжаляваме, че не успяхме достатъчно добре да информираме за ограниченията, които налагат да се направи реформата. Така че няма 100 начина да решим проблема. И колкото по-дълго чакаме, толкова по-лошо ще става положението. Пуснаха влаковете в Гърция. Всички пътнически и товарни композиции бяха спрени близо един месец след тежката катастрофа край Лариса. Трагичната смърт на 57 души доведе до масови протести и въпроси към властите. Правителството призна, че в страната има забавяне в инсталирането на модерни електронни системи за безопасност, но настоява, че самата катастрофа е резултат от човешка грешка. След разследване беше заявено, че началникът на гарата в Лариса не е преминал достатъчно подробно и качествено обучение. Общо 4 служители на железниците бяха задържани, а днес тръгнаха само част от влаковете в Гърция. В много трудна ситуация сме след нещастието, което стана. Аз и всичките ми колеги молим за помощта на медиите и гражданите, за да можем да вършим тази трудна работа. Всички бяхме засегнати, особено психологически. Надявам се, че сега ще е по-безопасно. Надявам се, че са си взели поука и са инсталирали нови системи. Като цяло смятам железопътния транспорт за безопасен. Има много причини за трагедията. Най-вероятно са зарязали мерките за безопасност. У нас двама деветокласници от ЖП техникума в Горна Оряховица са предотвратили сериозна влакова катастрофа. Инцидентът е от преди седмица край търговишката гара Дралфа. Учениците са били в последния вагон на композицията и са задействали внезапната спирачка. Мартин Георгиев разказва. Влаковият инцидент стана около 7:20 часа сутринта на 16 март. При излизане от гара Дралфа, последният вагон на бързия влак Варна-София се озова на две ЖП линии. Именно в този вагон са били 15-годишните ученици Николас и Йордан. Забелязах някакси странно клатушкане и някакъв специфичен звук, който ме накара да погледна през прозореца. Веднага, когато видях какво става, дръпнах внезапната спирачка и влака спря на момента. Предполагаемата причина за инцидента е прибързана реакция на ръководителя на движението, който по всяка вероятност се е обърнал по-рано стрелката, докато преминава влака. Това си е субективна грешка от гледна точка на управление на движение на влаковете в гарата. Дежурният ръководител не знам и нямам обяснение все още от какво се е заблудил, за да тръгне да извършва тези действия с обръщане на стрелката. Двете момчета са отшумени търговище. Те се обучават за железничари в Горно-Оряховската професионална гимназия по железопътен транспорт, където има все по-малко желаещи да специализират в тази професия. За съжаление, това е истината. Всички специалности, по които се обучават в областта на железопътния транспорт, са защитени. Защитено означава, че могат да се приемат по-малко брой ученици и да съществуват. Деветокласниците са решили да работят в железниците след дипломирането си. В момента те се обучават и едновременно стажуват. Държавната работа си е държавна. Винаги можеш да се реализираш по някакъв начин и малък е риска да останеш безработен. За новините на Нова, Мартин Георгиев. Сега спорт и времето. За българската икономика и финанси след малко в интервюто в новините Останете с Нова.